Спри да осъждаш другите. Ако нещо те дразни в тях, то е защото и ти го носиш. Няма вариант да го няма в тебе. Същото това, което те дразни. По простата причина, че иначе изобщо нямаше да го виждаш. Нямаше да съществува в твоя свят, в твоя живот. Ако непрекъснато, примерно, някоя колежка те дразни, защото закъснява, защо изобщо на теб ти прави впечатление това? Замисли се дали ти непрекъснато ходиш редовно на работа или тайничко обвиняваш себе си за това, че и ти закъсняваш. Винаги имай предвид, че за да го виждаш, това е нещо, което само на теб прави впечатление. И благодари на тези хора, които ти показват точно тези бутончета натискат в тебе, които реагират. Защото ние само по този начин, с обкръжението, с взаимодействието с околната среда, може да видиме и да усетиме кое за нас е проблем и кои са местата, върху които трябва да поработиме малко. Примерно, ако има нещо, което те дразни, не се настройвай срещу човека. Помисли и насочи вниманието към себе си. И помисли, а къде аз постъпих по същия начин? Може да не е точно закъснение в работата, но къде аз закъснях? И тогава веднага ще дойде отговора. Защото обикновено човек си знае сам отговорите. Просто е по-лесно да обвиняваш другите. Имайте предвид, че ние наблюдаваме света, но света е наше отражение. И единствените хора, които са важни, не са другите, а ние самите. Ние сме си най-важни и ние трябва да живеем в мир с себе си. Не да се дразниме. В момента, в който видите, че има нещо, което ви дразни, работете със себе си. Защото само тогава може да изчистите всичко това и да превърнете наистина душата си в хармонично място, където има любов и светлина. И ако имате нужда от разговор, можете да ми пишете по всяко време. До скоро!